И какво прави сега? Да не ви дакаш, посерко. Кажи, кажи. Кажи още нещо. Да, мама. Ама много си бърз. Дедишарец. Ела тук, ела, ела. Герчи. Ела, мами. Много бърборкасти. Къде е хукна? Къде е бебето? Това на български се казва: аз бях президент, когато ти ходеше прав по масата. Ай, сладурчо. Рошлю, ела. Когато ходехме прави под масата. Трябва да се казва това филм. Даже още не ходим, ами пълзиме. Когато пълзяхме под масата. Чакай сега, къде ще ходиш пак? Много е тъмно тук. Кога така се прави? Ти трябва да кръгнеш долу, фронтално. Понеже много бързо пълзи това дете. Пак ака. Кой ака, посерко? Ей, Герчинка! Какво направил ти в гастите? Какво направил в гастите? Чакай, че тупнеш.